Да видим какво прилича сега манастира. На километър и 400 метра. Първо е църквата. Митрополит Кирил има улица. Свети Марин. Вече не може да се гледа кога да е. Преди години на откриването бях. Ето една дървена къща. Ето кръстопът. Продължаваме по този път. Тук наблизо вече трябва да има манастира. Имам беренцето. Да видим табели. Има още някой. Чешмичката. Ето тук другата табела. Вече трябва да сме там някъде наблизо съвсем. И ето тук започват разкопките. Сега има и сложен кръст. Иначе нищо не е бутнато. Кой знае какво. Това е краско нямаше. Някакъв позначен камък. Част тук от църква. Горе малко манастирски разкопки, но треясало. Аз го мисля нещо покрито, а то бараката, дето си държат инструмента.